Здравейте всички, след една година, след 73 000 абоната и половина, вече е време да направя нещо като фен среща. И казвам нещо, защото не е точно фен среща, обаче острец клипа ще разберете какво е. Обаче преди да обясня какво имам в предвид под нещо като фен среща, първо искам да кажа за всички фенове на анимета и на АМВ-та, че имам канал, който в момента ще го видите на екраните си, долу в описанието ще го има. И там ще качам си моят приятел АМВ-та и неща свързани с анимета. Така че който желая, долу линк в описанието и канал може би ще бъде на английски. Да, ще качвам само АМВ-та, както и да. И нека направо започваме. Ако желаете си купите игри, периферия, книги и много други интересни работи, може да го правите от OZON.BG с промокод GF3 за 10% намаление. Значи от началото казах, че е нещо като фен срещата. Поканен съм на Anyventure Comic Con на 9-10 септември в Inter Expo центъра, мисля, че там беше. И там ще бъде и двата дена, ще раздаваме автографи, ще има снимки, ще има други известни ютубъри. И да, ще може да дойдете, също така ще има и косплей, ще има герои от Game... артисти от Game of Thrones, ще има косплеери, ще има турнири на Лига, Clash Royale, на CS, ако не се лъжа. Смисъл, това мисля, че е най-голямото събитие за тази година. Не знам. И да, ще има доста работи, обаче пак... Обаче трябва да си закупите билет, който е 30 лева. Но за два дена се случва, смисъл, има толкова много работи да правите, че сигурно няма да останете такова. Няма да останете разочаровани. Няма да ви е скучно там. И между другото, Just Have Fun обясниха по-добре от мен за този Anyventure. Така че ще сложа техния линк долу в описанието, ако искате да разберете малко повече информация. Също така ще сложа линк към сайта, за да прочетете кои тубъри ще ходят. Има доста по-известни от мен. Мисъл, кой ще ходи, значи Цуру бях видял, че ходи, Стан, The Clashers, Слави. И да, има доста хора. Пикпук, Чоко, кой беше още, Just Have Fun, Росмай. Да, в смисъл долу в описанието може да намерите линка на сайта и там може да прочетете за абсолютно всичко какво ще има там и какво ще съдържа. И пак казвам, там ще бъде и двата дни. Затова ще се радвам да се видя с вас. And don't forget, stay cool. Tell me pretty lies. Look me in the face. Tell me that you love me, even if it's